Преди да започнем с това клипче, искам да кажа 2-3 думи за моя канал, че ще има вече повечко downhill спускания, отколкото имаше преди, преди качвах през един месец. Така започнахме с това. Здравейте, пичове! Днеска ще спускаме от Еленски връх. Надявам се, ама виждате, надявам се, ама чувате, ако не има чувате, ще има превод от долу, това някъде. Така, искаме се с нашия приятел Калянчо.
Ко направи? Че май? Ей така, пичове. Не, не е место. Да, виждаш нещо, отзад има екран. Спуснахме се от Еленско. Може утре друг лик да слушаме туда, не? Със сигурност не е. Няма да утре. Няма да утре, сигурно другата седмица. Може да се спустим от по-високо. От това там. А, да, да. По-нагоре от Еленския връх. Да. Паша като цяло. Харесайте, ако е харесал, ако не ви е харесало, пак харесайте. Абонирайте се, коментирайте. Споделяйте. Споделяйте и... Ето и ти пъде, кога си оправя. Донетнете отдолу, линка отдолу има донет бутонче. Наценете донетните, малко да си оправим колелата. Малко катастрофа стана. Ами така, това си да има по коле. Па, ай, не знам. Ще кажеш ли?